Да минем към следващите. Да минем към следващите. Както си вървя. Ами следващата е английската. В английската революция първите конфликти са между аристокрацията и краля. Англия е абсолютна монархия. Яков първи, ако се не лъже, някъде до към 1625 година крал, който облага и аристокрацията с немалки данъци, тя е недоволна срещу това. При една абсолютна монархическа власт гласа на аристокрацията е почти никакъв, макар че те имат права 4 века извоювани преди това или 5 с така наречената Магна Харта Либертатум, Велика Харта на свободите, която е Велика Харта на свободите, но на аристокрацията. Тя не се занимава с плебса. Нито с бургазията, да не говорим за селените. На базата на тия предишни исторически завоевания, английската аристокрация, част от нея, съществена, иска права и свободи в рамките на британското кралство. И с тия лозунги тя увлича и буржоазията, увлича и елементи от народа. И затова тие, които през следващите 15 години стигат до сериозни граждански войни, които завършват с гилотинирането на следващия крал Чарлз I, масата, която възстава, далеч не е хомоген. И най-крайните елементи са така наречените левелери, които искат абсолютно равенство. Само че това не е социалистическа идеология, това е идеология базирана на някои елементи и тълкования на християнството. Идва Кромвел, от една страна се справя с монархията, но от друга страна се справя и с плебеите, които искат равенство. Умира от естествена смърт след 10 години. През това време част от засегнатата аристокрация и привържениците на краля си възвръщат силата и стига до там, че даже изравят кокалите на погребания Кромвел и ги обесват. И след това започва така наречената дълга революция с дългия парламент, която трае около 30 години, резултата от която е сработването или конвергенцията по ново говор между аристокрацията и буржоазията. Така там се извършва до голяма степен по мирен начин трансформацията на феодализма в капитализъм, като много аристократи също стават капиталисти. Аз тук Това е до мисля, че 1660-та ли се възстановява монархията. Значи 1648 или 9-та и гилотиниран Чарлз I. Той не е гилотиниран, ами е там е с надръвника, с голямата брада, му отсечена главата и Англия става република. Република, която приема диктаторски форми под лорд-протектора Кромвел. Но след това, нали, към 60-та година, Кромвел е вече мъртъв, това е разбито, възстановява се монархията и след това почва тая история с дългия парламент и дългата или славна, каква революция, викаха, помниш? Славната и викаха. Славната. Славната, така беше.
за да мога се чуваме като говорим. Значи от между 2-3% участвали в революциите в Франция. Не, това не е съвсем така. После има нещо друго. В една епоха административната, политическа, финансова, стопанска власт е концентрирана в големите градове. Големия град във Франция, Париж, разбира се, Лион, Марсилия. Достатъчно е там да имаш не 2-3, а 20-30% да сметеш режима, а пък като го сметеш там, провинцията е сравнително доста по-лесна. Той в момента е така реално. Властта специално е концентрирана. По-скоро производството е по-разпъснато, като че ли. И административната власт е концентрирана, главно в София. България, паднат ли София, Пловдив, Варна, Русе, властта на Бойко Борисов или неговите наследници е приключена.